Как разбра ти за тях? Откъде разбра? Еми, по интернет програми, нали, гледаме, отпускат програми, отпускат европари, някакво да се усвояват тези пари. И пробвах, нали, питах ги хората дали може, дали не може. Казаха, донеси документите, отнесох им документите, дойдеха, прегледаха овцете. Казаха, че може да участваме. Например, документите, па какво дойде по-натам. Кандидатствах по 6-3 и съм одобрена, за което много се радвам. И искам да изпълня с голямо желание проекта си. 30 000 лева е финансирането по проекта. С тези парички какво смяташ да си направиш в стопанството? Ами искам да си подобря механизацията, оборудването и да си закупя нужния инвентар. Кой ти подготви проекта? Одеве ми каза, че си много така доволна от съветите в земеделие. Да, от съвети в земеделие с главен агроном Валентина Станева. Благодаря и много съм доволна от изготвянето на проекта и съветите, които ми дава. Важно е да кажем, че на тебе това не ти е струвало никакви пари, не, нали? Не, всичко е безплатно, изготвя се безплатно, дават се консултации безплатно, доклад се изготвя безплатно. Всичко от тази служба е безплатно. Не съм човек, който давам отлични оценки на каквото и да било, извършено както от някой друг, така и от самият мен. Но съвсем спокойно бих могъл да дам една добра оценка за извършеното от службата за съвети в земеделието през изминалата 2018 година. Ако се минеш при службата и минаваш редовно през нашите колеги, експерти, информираш се за новостите, няма какво да се притесняваш, да си изпълниш проекта както трябва. Просто четеш си това, което се написал, го изпълняваш. Нали, това се опитва най-вече да, така да кажем, обясним на нашите фермери, че той, кой е записал бизнес план, че ще отглежда краставици и домати, не може да отглежда друго, без да го е съгласувал с фонд земеделие. Националната служба за съвети в земеделието е създадена преди близо 20 години. Тя има офиси във всичките 28 области на страната. Експертите на службата извършват безплатни услуги за малките фермери у нас. Съвети и консултации, изготвяне на бизнес планове за кандидатстване по европейски проекти, обучения, изследване на почвата в аналитична лаборатория, с каквато ведомството разполага. Силно съм амбициран от гледна точка на доверието на ръководството на Министерството на земеделието и лично на министър Порожанов. За пореден път да дам най-доброто от себе си и, разбира се, от хората, които са около мен. Експертите на Националната служба за съвети в земеделието не просто работят в услуга на малките и на младите фермери. Те са до тях от първата консултация до финала на изпълнението на проекта. Това обхваща приблизително 7 годишен период от време. Ние обслужихме с консултантски пакети по-голямата част от младите фермери, които подадаха заявления. Също така оказахме съществена и несъизмерима даже с други дейности помощ в развитието на малките стопанства. И разбира се, онзи труд, който често пъти не се вижда на нашите колеги от регионалните офиси, непрекъснати срещи, изнесени приемни, индивидуални съвети и консултации на всички онези, които са дошли в нашите офиси. Всъщност при нас не малка част от лицата, които идват при нас, все още не са фермери. Те идват с идеята да почнат земеделие, защото или по някаква причина са върнали, често имат такива, връщат се от чужбина, най-често от Испания, от Англия, имат някакъв начален капитал и искат да занимават с земеделие. На прага на новата обща селско-стопанска политика, службата за съвети в земеделието вече се готви за предизвикателствата. Не забравяме, че ни предстои нов програмен период, за който ние се готвим още от сега. Казано в скоба, аз лично, моят ангажимент в края на моята професионална кариера е да оправдая доверието, което на мен ми е делегирано. Това е едно от най-важните неща в моя професионален, а защо не и човешки живот. И трябва да са сигурни, че когато проектът мини през Националната служба съвети в земеделие, ние си поемем ангажимент, ако той има проблеми. И проблема е някакъв обективен, т.е. не в негова вината, да му помогнем. Защото сега, ако той дошъл при нас и е скрил някакви животни, скрил е земя или нещо е бил некоректен, няма как да му помогнем. Но ако да кажем има някакви други проблеми, ние се свързваме с агенция по храните, с общинските служби по земеделие, с другите държавни структури и се опитваме да оказваме съдействие.
Моят близо 5 годишен опит на терен показва, че все още има фермери, които малко знаят за Националната служба за съвети в земеделието. За това, че във всеки областен град има по двама или трима експерти, които могат да окажат безплатни консултантски услуги при кандидатстването по тематичната подпрограма от Програмата за развитие на селските райони. Често пъти хората нямат доверие на нещо, което виждат ново или старо, добре, нали, забравено или запомнено. Това е една от причините, където някои хора все още не могат да ползват или не ползват помощта на службата. Друг е въпросът, че пък и службата към днешна дата работи с 100 човека. Тя не може да бъде навсякъде. Тя не е онзи Христос, нали, който е нахранил племето, нали, с 2 риби и 10 хляба. Не можем просто да бъдем навсякъде. Много често случва при нас, идват хора, земеделски стопани, които някой друг им изготвя проекта, но в момента, в който го изготвя, той вече оттам нататък не се интересува този човек. По едно време почва да пристигат уведомителни писма, искане за допълнителна информация или дори да се преработи част от бизнес плана и той няма какво да прави да при нас. 100 човека в услуга на близо 30 000 регистрирани малки земеделски стопани. Задачата определено е с повишена трудност. Числото на онези, които реално ползват услугите на службата, всъщност е доста по-голямо, а областните офиси обикновено разполагат с двама експерти. Двама души. Един от които задължително трябва да седи в офиса, за да приема посетители, приходящи. Другият, какво пък той ще може един или дори нека да се трима да направи с един автомобил, той не може да обикаля непрекъснато и навсякъде. Освен това, в моменти на пикови моменти на реализирането на програми, често пъти е наложително всичките служители да бъдат едновременно в офиса. Двама, трима инциденти са, да речем, два или три офиса с 4 човека, те трябва да бъдат там на место, за да могат да приемат заявления и така нататък. Това е жътвата, в която те трябва да бъдат непрекъснато в офиса. Националната служба за съвети в земеделието организира около 1100 изнесени приемни на година във всяка българска община. Обикновено говорим с кметовете. На повечето места те са така добре настроени, дават ни някаква стая за половин ден или там 2 часа, колкото е приемната. И другото, което е важно, те да могат да разпространят информацията в самото село. Имаш някои райони, все още работят тези радиоточки. Там също колеги има, които пускат информация. Но се зависи от самите фермери, дали те желаят да дойдат. Съжаление, част от тях все още не осъзнават необходимостта от познания, от съвети, които имат. Повечето най-вече имат, решават, че най-важното, което то е важно, са финансовите средства. По подмярката 6.3 стартова помощ за малки стопанства, 76% от бизнес плановете са изработени и подадени в фонд Земеделие от Националната служба за съвети в земеделието. Забележете, това са земеделски стопани, които са с дребни стопанства, които са много крехки и немощни, зависими от, ако щете, от капризите на времето в своята дейност. Техният имунен статус е нисък, и затова е службата, нали, непрекъснато да подсилва тези техни реакции. И в същото време да подчертая, службата работи с 100 човека. С 100 човека, при това тя е една държавна структура, която до голяма степен се самоиздържа с това, което се заплаща за извършеното от нея, съобразно европейски правила, закони и подобни действия от Държавен фонд Земеделие, който показва, че ако не работим, няма да има и служба. Нова форма на работа с стопаните са посещенията в така наречените демонстрационни ферми. Ние отиваме в една ферма и дори самия фермер показва нещо ново, интересно. Дори да не е толкова ново, нещо, което е полезно, може други фермери да видят на място. Такива демонстрации сега тази година пак сме задължили колегите винаги да организират такива демонстрации. Ние непрекъснато мислим как да увеличим капацитета на службата,
базирайки се вече на нови иновативни методи, включително ползвайки това, което е повелята на времето, дигитални технологии, използването на IT такива в, разбира се, възможни граници, търсейки начини достъпът ни до фермерите и техния до нашата база с информация да бъде максимално съкратен и директен. Без съмнение, работата на Националната служба за съвети в земеделието е особено нужна на малките и на младите земеделски стопани. Полагаме усилия, разбира се, никой не е съвършен. Съвършен е само Всевишния. Но ние полагаме усилия с всички възможности, които имаме, те не са безкрайни, да правим непрекъснато усилия да стигаме до, ако не до всички, то поне до една значителна част от тях. Времето ще покаже доколко ние сме успели в тези си усилия, но искам да ви кажа, че в момента и може би за един немалък период напред в перспектива, службата няма да има свой конкурент в тази дейност. Повече от ясно е, че експертите на Националната служба за съвети в земеделието са абсолютно в час с всички тънкости и детайли, които гарантират, че един проект има шанс да бъде одобрен от Държавен фонд Земеделие. Стига стойността на проектите да не надвишава определения бюджет. Не всеки подаден проект ще бъде одобрен, дори да е с високо качество и добре направен, защото има приоритети, има много кандидати, средствата са малко. Не могат да стигнат за всички. Но то още горе, когато кандидатства, той има някаква представа, нали, от точките, които получава по критериите, дали ще бъде одобрен. Въпросът е те да не бъдат също с някакво такова чувство, че всеки подаден проект ще бъде и да се го имат едно на нул. Но естествено, повечето проекти се одобряват. Не, че съм причастен към службата съвети, да ме пази Бог, винаги съм се стремил да бъда обективен. Давам една добра оценка на колегите ми, които са работили неуморно и през миналите години, и през изтеклата 2018 година. И не обещавам, защото съм убеден, че и в близко бъдеще службата ще даде всичко това, на което е способна. Парите са за всички, които реално се занимават с земеделие. Могат да стигнат до тях тези средства, но трябва да са малко по-активни, по-вярващи това нещо и да не се плашат от административните пречки, защото винаги, когато се дават някакви средства по една програма, то винаги трябва да има някакъв контрол, който изисква определени административни процедури, документи, които те трябва да се извадат. Не е толкова лесно, точно за това е службата, за да им помогне. Обикновено, като чуят хората думата администрация, си представят нещо много тромаво, много сложно, а се ме разкарват кой знае колко време. Моето наблюдение е, че последните години администрацията се промени. Значи не, че е реклама на администрацията, ама истина. Усещам глас, че се променят доста. Специално за съвети в земеделието, и фонд земеделие, и поземлената, доста се промениха работите. Няма никакъв проблем. Отива се, съветват те, помагат по какъвто и да е начин, дори службите къде да се отидат и казват точно голяма помощ от тяхна страна. В света на глобалните мрежи и на цифровите технологии, вероятно всеки може да се справи с написването на един бизнес план. Това обаче не гарантира успех, защото всяка работа си иска майстор. Разполагаме се 100 такива на терен. Защо тогава да хабим енергия на пусто? По-добре да си гледаме земеделието и животновътството. Другото има кой да го свърши. Експертите на Националната служба за съвети в земеделието. Просто това им е работата.